Следващите ни гости се запознават в надпис преди повече от четвърт век. В началото са само приятели, но с времето и любовта не закъснява. Връзката им устоява на времето и не пречи на индивидуалните им успехи. Днес тя е успял режисьор, а той е един от любимите актьори на публиката. Бих казал, един от най-любимите. През годините често работят заедно, но за първи път, уважаеми зрители, режисьорът Иглика Трифонова дава главна роля на актьора Христо Гърбов в новия филм Асансьор за пациенти. Здравейте, семейство, добре дошли. Здравейте. Здравейте, добре. Откъде да започнем с събитието? Да започнем от началото, защото разбирам, че една конкретна реална случка от действителността стои в основата на Асансьор за пациенти, филма, който много скоро зрителите ще могат да гледат по големите екрани. Това, което последно ви събра, освен живота и в киното. Началото е при Иглика и винаги изхожда от нея, така че... Ами, както може би за всичките ми филми, повод и зрънцето, което почна да ме човърка и се превърна в сценарий, после в филм, слава Богу, е истинска случка. Може би инстинкта ми на документалист, защото се почна за документалното кино. На мен самата ми е нужно много да вярвам в това, което пиша с години. Беше преди доста години... Преди колко беше? Преди... 17-18 по 19? Преди повече. Не, зрънцето седи в главата ми преди четвърт век, както вие започнахте. Да. Беше младежки купон, много буен. И там се запознах с едно момиче, приятел на приятели. Тя беше... Същия ден беше се състоял първи работен ден в Пирогов, като психолог. Беше... много скапана, защото, както самата тя каза, беше тотален провал първия ми работен ден. Срещнах се с един болен с възможно най-тежката диагноза, който отказва да я приеме, и един с опит за самоубийство, който пък е клинично здрав, но не иска да живее. Разговорите ми с двамата бяха кошмарни, нищо не се случи. И аз така с безотговорността на странично наблюдаващ човек и казах ми, ти защо не ги събра? И тя каза, за Бога не ми хрумна, може би това е единственото смислено нещо, което можех да направя. И ето това нещо остана в главата ми. После 10 години по-късно отново се сетих и започнаха да се появяват героите от бъдещата история. И сега, 20 години по-късно, ги събра в този асансьор. Да. Унази твоя позната психоложката е Христо Гърбов, който играе психолога. Именно. Светлана Янчева пък е жената, която... Светлана Янчева, актрисата, е героинята. С тежката диагноза. С тежката диагноза, която пък има желание да живее. И малото момче, как се казваш актьора? Сашо Бенев. Между другото, мятам веднага, за да не би в разговора да не остане време, страхотни актьори. Саша, много сте добри българските актьори. Някой от нас. Говорихме малко преди да влезем в студиото с Деси, че този филм е за първи път в живота ми от един филм влизам в друг. Предишния беше с чужди актьори, много известни, френска актриса Ромен Боринже от Апартамента, всички знаят. Бергманов актьор, изключителен. И така ми се случи много щастливо, че завърших оня филм и влязах в този. И тогава казах на колегите ти, на българските актьори, ако мислите, че с нещо ще ме впечатлите, като разговори, претенции, дълбоко се лъжете. И подготвеност. Но беше страшен кеф. Той е много актьорски, този филм, много актьорски, защото рисково актьорски всичко е в ръцете им. Освен това, ние си позволихме един експеримент. Аз бях като отвързана след предишния ми филм, защото в предишния филм се говореше на английски, който не беше езика нито на шведа, нито на французовиката. И ние бяхме заключени, много трудно можехме да импровизираме върху един език, който не е за никой родния му език. Да. И ми се стори, че съм и във форма и работя с актьори, с които със Светлана Янчева. С този актьор как се работи? Ма първо, този актьор на кастинг яви ли се за тази роля или я получи и така с връзки? Абе, не беше ли лесно? Аз се колебаех наистина до последния момент. Кой беше за неговата роля? Друг, признай си.
Имаше ли реално друг, за който си мислила? Имаше, имаше. Имаше, няма да, няма да казвам. Кастинга е вътрешен. Да, да, на иглика. Колебах се между него и един друг страхотен български актьор, но продуцент Русица Вълканова каза, ти си луда, Ицов. Така, имаш го, да. В момента не можеш да откажеш на продуцента си. Да. И слава Богу, аз си казах, слава Богу, наистина. Абе, сложно е да работиш с човек, с който живееш. Ти играеш с майка си, не знам. Да, разправяме се много между. Освен това е разпространено, че аз съм комедиен актьор. Така разпространено. Да, да. Каже комик, още по. Ти си комик, да, те се разпространено. Еми, в медии, като работиш, те разпространяват. Ти в театър, има тази способност. Да. Така че, аз пък мога да кажа от моя гледна точка, как стоят нещата в нашата съвместна работа по този филм. Аз страшно харесах сценария, треперих до последно иглика да се спре на мен. Много се бях подготвил. Ами се ли, не ли беше страх, извинявай, ще прекъсвам? Страх, че все пак ролята е за други диапазони, в които ти скоро не си навлизал. Така, имаше такъв някакъв страх, но това искам да кажа, че иглика страшно ми помогна в това да не играя. Защото, нали знаеш, ние актьорите предимно гледаме да играем. И тя само е... Някой от нас. Предимно актьорите играят. Все едно дали смятат, че не играят или не. Но предимно играем. И тя само идва и ми казва, Христо, защо ти е това сега? Защо играеш? И милата ми, аз съм актьор. Знам, че не ми трябва. Просто, нали? Така че някакъв много вътрешен, силен импулс актьорски, който така всички актьори, трябваше да бъде заглушен в името на това да бъда този човек. Вътрешен, да. Истински да бъда. Което е най-трудно. Ай, ролята е тежка, защото психолог играеш. Това е... Психолог и то... тежка категория, според мен. Рутиниран. Аз съм рутиниран комик, както ще се знае. Аз сега изведнъж рутиниран драматик. Да. И да убедиш хората, така че аз съзнавам притесненията на иглика. Те са абсолютно основателни, когато си направил някакъв образ в българската буква. А големи спорове имаш ли между вас или ти гледаше да я слушаш този път от предпазливост? Аз първо бях страшен фен на сценария. Иглика пише страхотно. Всичките сценарии страшно ми харесват. Бях страшен фен на сценария и нека и тя да каже, нищо не съм импровизирал по текста, който... Имаше една ситуация, в която стана импровизация, но тя беше от друг актьор предизвикан, от Светла Янчева. Те има два пласта има във филма. Единия е това, което се случва, сюжета. И вътре обаче има един друг план. Всеки от героите има своя, аз го наричам ария, един интимен момент, една чиста вътрешна поезия, едни неща, които не би казал в ситуация. Едно нещо, което казва само себе си. И е много важно, защото наслагването на едното и другото прави драматургията някакси. И той говори за тези арии, за неговата ария. Той направи един монолог. Как е станал психолог? Не е такова. Беше абсолютно подчинен на текста, но Гурмачка направи го. Ами, почти да. Почти да, аз усетих. Между другото е много трудно с близък човек да работиш. Най-трудно ми е да усетя става ли или не става, защото аз имам непрекъснато подсъзнателно притеснение за него. Искам той да е супер, той да блесне. Да блести. Да. И това носи едни такива притеснения. И си спомням как той е дълъг монолог. В момента, в който направихме първия дубъл и усетих по екипа, че им въздейства, си казах... Всичко е редно. Но пък те със Светлана направиха в една ситуация от сюжетната част на филма страхотна импровизация. Нещо, за което признавам, аз не бях готова и бях на път да кажа стоп, защото толкова изместиха. Отидоха в някакъв комедиен план, в много, много тежък разговор. И... само заради него си казах, няма да кажа стоп, защото така... Искам да го съхраня. И докато свърши кадър, аз вече си казах, ама господи, те предлагат нещо гениално. Те предлагат страхотна чупка. Най-страшните неща понякога звучат смешно и нелепо и са абсурдни. За да се ориентираме, каква е тази сцена, в която си вкарал хумор? Чисто като фактология с едно изречение? Или аз да кажа. Ами, има една сцена, която аз се опитвам да отворя
тази пациентката, нали, на Светла Янчева, която е ролята, да я отворя, да я разприказвам, защото тя се е затворила, пък и абсолютно няма доверие в психолози, в тя го е намразила, във всичко няма. Превърнал се в нея враг. Да. Намразила, има една игра с и името. Тя ми вика, аз се казвам Паскалев, доктор Паскалев, тя ми казва Пашкулев. Но в един от дублите каза Парцалев. И оттам се почна. Аз почна да имитирам Парцалев, което не влезе. Операторът щеше да падне от камерата, защото в една малка такава стаичка и стана някакъв страшен купон. И действително, обаче, твой герой свърши работа, да, защото я отвори действително. Аз мислих, че това няма да влезе и се разпиштолих към комедийна посока. Обаче Игличо да каза, стоп. Я пак му кажи Парцалев и аз после си вкарах образа, който така или иначе се бях подготвил. На доктор Паскалев вече. Наистина, нали, както такъв сериозен човек, който не смешки такива са му нелепи, нали, в случая, и просто реагирах много, нали, много точно като от името на героя, гледай сега, Парцалев. Не се притесняваше да бъде нелеп, но тя се усмихна. И в следващия момент той говореше страхотни дивоти и глупости, но стоя до нея. Освен това, епизодът готин с това, че се състоява пред погледа на двама студенти, за кой той им го демонстрира, и е много тежко за него професионално. И стана много... Аз се трогнах, защото това беше подарък, това не беше по сценарий. Абе, добре, как сте се изкарали. Получило, ще раздадем много скоро всички по големите екрани, нали така? Да. Тази година е важна и с нещо друго. И двамата станахте на по 60 години. Така, това са много сериозни юбилей. Ти през пролета, ти съвсем наскоро. Мерси, подобна работа. Дай Боже. Имаше ли по-специални празненства? Не, още. Не, изчакахме, да, я заедно. Аз го чаках, защото аз съм малко по-големичка и изчаках го, за да празнуваме заедно. С половин година тази работа. И той пък пътуваше до Щатите и сега ще си организираме. Не наваксвате. Какво искате да направите наистина? Ще правите нещо готино за хората или по-скромничко? Има едно представление сега на 25-ти фенове, се казва. В камерна зала в Сълза и смях правим. С Пламен Марков, наш приятел, който също на 60 стана. И Валю Танев. Да, 240, той ни беше че представлението сте 240. И Валю Танев, да. И Глика ги режисира. Да, и режисьора ни. И те поискаха да си празнуват с това представление, защото то им е много съкровено, много им е важно. Много си го обичаме с Валя, много ни е готино. Свързано така с любимия им футбол, свързани сме там всичките. И това ще бъде едното, иначе сигурно ще си направим такъв купон, както си трябва. Чудесно. Значи на 3 ноември асансьор за пациенти, да очакваме по големите екрани. Благодарим ви за това гостуване. Успех пожелаваме. Ние благодарим. Успех пожелаваме.